Ако се изкачиш на връх Миджур, на границата на България и Сърбия, в Чипровската планина, пред очите ти ще се разкрие мистична Турлакия. Това са земите на един планински народ, толкова верен и свързан с корените си, че и до днес остава автентичен и с уникален бит и култура. В Турлакия живеят българите турлаци, етнографска група от хора, смятани за наследници на траките трибали, горди и упорити, със свой собствен език и култура. Турлаците са етнографска група, населяващи северозападна България, главно западния предбалкан и Стара планина, както и източна Сърбия, между Стара планина и Морава и северните части на Северна Македония. Също така турлаци се срещат и в областта Банат в Румъния, които са бегълци от Чипърското въстание, и техни родственици по език са и гораните, които живеят в Македония, Косово и Албания. Те са наследници на древните трибали. Един от тракийските народи, който е бил със славна история, имал е своите царе. Има няколко хипотези откъде произлиза наименованието, но най-вероятно става въпрос за така наречените турли или търляци. Това са летните кошари, а във връзка с традиционния бит на турлака, това е скотовъдството и най-вече овцевъдството. Първо да уточним, че на едни места се нарича с турлак. Това е по-скоро по-северните части, където обитават турлаците. Тук района на Белоградчик, на Чупрене, а по-южно разположените вече по-скоро преминава към Турлакът е с добро сърце, но с буен нрав и твърд характер. Представителите на етнографската група са добре известни със своята упоритост и непреклонност. Затова местните казват: турлак се навежда само тогава, когато пие вода от извора, което на турлашки звучи така. Турлак се наваля цял когда пие воду от кладенец. Те предимно са високи, с гъсти, дълги мустаци, както и широки усмивки. Така ги описат като цяло. Турлак е мъж като горун, мъж като дъб. Изправен, строен, висок. Жените също са не по-малко горди и дори воинствени, като често са водещи фигури както у дома, така и на бойното поле. И как жените, в патриархалното общество са били подчинени, но всъщност те са дърпали конците в крайна сметка и мъжете са се страхували от тях. Турлаците се славят още със своето гостоприемство, готовност да помогнат при нужда и с уникалното си чувство за хумор и самоирония. Типично е за един турлак за себе си да каже, че аз съм красив, интелигентен, но най-вече скромен. Сък, ме питате, какво е той турлак. Я че да ви кажем. Тете какво и ние риба, ние рак. Он е балканджия и е шегаджия како габровлия, ама не е сметкаджия.
а по работу и по инат е на шопа тога, брат. Аз съм Данча Милошовски от Чупренju, svi me poznavaju. Tu sam se rađao, tu sam odrasao i tu će si umrem. Какво се занимавам? Работим u opštinu. Odim i za ribu, odimo i na lov kad има време, но за лов има време по всяко време. Па е овам нагоре по пустиняците. Трудно е да се определи дали е диалект, език или наречие. Факт е, че в ЮНЕСКО съществува като език, който е застрашен. Говорът на турлаците е специфичен и макар да има близки думи до сръбски език, всъщност доста се различава от него. А я пък плетен. Айде сега на мен ще дадеш. Айде, Калци. Добре, айде да на мен изплети. айде, стига сте какво е, дигайте се, жената може си има работа, а ви се издигосвайте па си вие. Я трябва и да дръжне малко. Аз съм дърта жена. Дърта жена, айде. Самият диалект е смесица между български и сръбски. Тъй като ние сме от дако-мизийския период, идваме от тракийците, които са живяли в югоизточна Сърбия. Заради специфичните думи, ако попаднеш в една съвременна турлашка компания, едва ли ще разбереш и половината от разговора. Бойче, ко се казуеш, мале? О, Марио, иди таму иžu, мале, остила съм у паницу, лешня си съм сбрала. Закрепи си ушако, па узни да си едеш. Откъде са братия лешняци? Идели у горуто да ги збираш? Ти шла в горото, те тук цял ден са ти новия стол и не едат сърсти. Оче, да не съм луда па да идем у горуто. И аз си купим през 2-3 дъна по кутил шоколадове по понтje и седем шоколадът, па лешняците, нали съм щрба, немам зуби. Я ги съберем у паницу, така като дойде човек да се не смешим, да има какво да му дадем. Понякога може да ти се стори, че турлаците са груби и малко серд, както казват на троснатите хора в северо-западна България. Зад привидно грубия говор обаче често се крие добро сърце и нежна душа. Я кажи ние тук в този Балкан, какво правим като стане голяма жега? Къде ходиме? Къде ходиме? На долния етаж. На долния етаж на хладно. А къде ходиме да се разхлаждаме? Тук минава прекрасна река. Къде отиваме да се разхладиме? Да се къпне в реката. Па какво да правим? Она обича да се игра, а я обичам да лежим у креветът. Она се игра, па дойде па легне до мене. Па си ръчка там по телефоните, глуши се у мен. За да може и другите хора да разбират по-добре турлашкия диалект, е издаден специален турлашки речник, както и друга литература, посветена на местния говор. Точно в интерес на това да се разбираме по-добре, и другите да ни разбират съответно, си поставих задачата да подготвя един такъв речник. Животът на турлаците не е бил лесен. Може да се опише с няколко думи: много работа, бедност, задружно семейство, позитивизъм и малко мистика. Традиционният бит най-вече, той е свързан много с животните, особено с овцете и с овцевъдството, защото овцата дава вълната, от която почти всичко по него, в една оригинална носия, почти всичко от вълна се прави. Турлашките семейства притежавали и други животни, които им осигурявали прехрана и възможности за разменна търговия. Освен това, отглеждали много зеленчуци. Паслати си има градин у дом. И си гледа петлиджан, краставице, чушке, тете кои, зеле, морковета си тура пиприко за зимуска. Но турлаците не били само скотовъдци и земеделци. Те силно се вълнували от духовността и опитвали да водят културен живот. Сградата тая е строена 1925 година по италиански проект. Сградата, която виждате тук. И едно време тук е бил културният живот на селото, нали? Кино имало, салон. Ама тогава имало много народ и едва са се побирали.
66-та година е построена тая сграда горе, къде виждате читалището новото. И сега имаме база, ма нема хора, нема нищо. Тук, в Турлакия, най-свидното и най-важното място винаги е било и ще бъде домът. Мястото, където семейството се събира около огнището и където млади и стари делят радост и обич, скръб и неволи. Преди няколко години се замислих за един проект, който да изследва къщите в този регион от двете страни, в България и в Сърбия. Влюбихме се в къщите, хората ни посрещнаха много мило и миналата година успяхме да заснемем едни от най-старите примери на възрожденски къщи в Чупрене и Стакевци. Турлашката къща може да се сравни с много къщи в България. Естествените материали са общите неща. Приземният етаж е от камък, отгоре е с дърво и е покрита с керамиди, като има тези специфични арки на терасата, които се появяват малко по-късно. И някого чердака, някои с две дъги, някои с три. Отдолу е камък, виж, не е зидан, а е реден. Нема цимент, глупостите. Тогава не е имало цимент преди 120. Тук основно са използвали хубав качествен дървен материал от дъбовите гради и това, което виждате тук навсякъде около мен, това са дъбови гради, които са рециклирани от стари къщи. От другите местни материали са камъка и земята и общия облик на къщите е еднакъв и от двете страни на планината. Детайли, които се срещат примерно само тук регионални, примерно използване на счупени керамиди за облицоване на къщата и като основа на следващите мазилки, нещо, което другаде не съм срещал. Мястото, където сме ние, има един уникален червен цвят, който е много силен. Той идва от цвета на скалите. Имаме също така и традиционния кафяв цвят за земята. Наблизо има едно село Бела, където има една по-бяла глина. Може да се ползва каквато и да е земя. Стига да не е прекалено да има пясък в нея, да не се рони. Това, което така може да се забележи тук в местните плевни, е много хубавите дъбови дъски, с които те са обшити. Защото тук го има този материал. На Бърдавицу да идем, у кошке да носи. Всъщност турлашката носи. В миналото и дрехите на турлаците не са били обикновени. Мъжките носии били чисто бели и затова наричали турлаците белодрешковци. Носията елека също има и вариант с много дълъг елек. Бели ризи, бели беневреци, т.е. панталоните, които са бели на вуща, кълпака, някакъв бял, черен. Жените се гиздели с носия с сукман или носия с две престилки. На едно ми ружа цъфти,
Песните, танците и музиката са неразделна част от бита на турлака. От стари времена та чак до днес. С песен на устата и в душата, трудностите на бедния живот се преодолявали по-лесно. И турлашките напеви, които ясно говорят за връзката с природата, с космоса. Турлашките песни днес се пазят, пеят и предават от поколение на поколение, като певческите групи в Стакевци, Чупрене, Салаш и други селища се грижат за съхранението на това безценно културно наследство. Трябва да видиш и турлашките танци, бързи като полет на лекокрила птичка. Характерни за тях са ситните стъпки и пружинирането с рамене и крака. Дудук, цафара, двоянка, гайда, кавал, окарина. Това са музикалните инструменти на турлаците. Мога да свирам едно познато, то е химна за свih фрулаша, мелодija Ej čija frula ovim šorom svira. Турлаците са християни и вярват в Бог, но имат тясна връзка с природата и откриват божественото начало във всяка жива твар, всяко дърво и малка тревица. А по баири и чукаци може да откриеш техни стари обредни кръстове, свързани с един от най-големите празници в региона – Светъц. Това е мястото, където турлаците почитат своите светци. Светците могат да са закрилници както на колектива, в случая семейството или за другата, така могат да бъдат и лични. Също така е познато и така наречения оброк, което един човек, който е преживял някакви премеждия, обръща се едно трикрако столче с свещ или с някакво листче и той избира и му се пада празник, светец, който да бъде негов закрилник. Това го има и в Сърбия и тук, като много интересно има разлики. Примерно светец, тук във всяко семейство си има свой отделен светец, докато в Сърбия има един светец за цялото село. Тук има един рояк от такива семейни светци. Но сред турлаците се разпространяват и много мистични и езически вярвания, които и днес карат децата да притаяват дъх, когато слушат разказите на по-старите. Гледаш, нали видиш, че е зелено, а она е црна. Там има една такой како конец опет. Те тамо е менювал змеят. То имало змей у нашето гламо. Те имало некво девойче много убаво от такой надолу от Търговище. И он го украдал. Има една кросноязлица, една жена, която тропа с кросното. Например, гендерачето обитават водите. Например, ако някой падне във вода, казват дръпна го гендерачето. Навите, които са духовете на починали деца, самотиви, конжули. На турлашки има 11 думи за домашни духове. Добрите сили могат не само да закрилят, но и да лекуват. Това вярване стои в основата на един лечебен ритуал – баенето. Бае се за здраве, срещу болест и какво ли още не.
не знам какво ю беше. Па ю привечер ю разтресе. Така? Па ю заболе силно глава, не знам какво да ю правим. Значи ти помогнем. Те от туй самодивско паничко, че строшим углене, състои самодивско ложичко, па че сипем, ми крчагат водицо от горелив кладенът, що на лековита. Църна крава, църно теле, само телила, сама го урочала, урок е да се разнесу ко прашулячи по путища, ко мъгла по планину, ко сестре по мужие. Лошето да сиде, доброто при той жену да седи. Цървенчице, майчице, ти си туй дошла, ама лоше си нашла. Иди густо гору, там има сува трава, там има люта рекия, там има червено вино, там има печене кокошке, варене густе, печени ягънци. Ма не са от той женито. Така. Баба Тева знае да бае, баба Тева уроке развая. Kada s vodicu, kada s travicu, pa neki puti si smišljotine. Правим белмуж от кравji сир, mlad kravji sir. Dodaje se samo so i malo kukuruzno brašno и мешanje нон-стоп. Още траките са приготвили белмуж по нашите земи. В чест на слънцето. Защото вие виждате колко е жълто това ястие и какъв ореол има около себе си. Това уникално турлашко блюдо е толкова характерно за турлашката кухня, че в Белоградчик и сръбския град Свърлик се провеждат фестивали, посветени на него. А пък в село Салаш има друг фестивал на турлашката кухня. Събитие, на което да представим автентичната кухня и то най-вече кухнята от едно време, както са го готвили не нашите баби и дядовци, а нашите пребаби и предядовци. Само копривата с сиренце, олио и брашно. Това се слага перца, млад лук. Искаш ли да го питаш? Всяко лято аз тук идвах от малка при бабите си. И особено едната баба да разкажа нещо много интересно, което много ме приличаше. Казва: сине, после ще си вревимо, а ти я съга на масото, я да приготвим нещо за ядено. Тя винаги изпекла чушки сухи. И слага тигана на печката. Накъсва чушките, чуква 2 яйца и слага тигана на масата и вика: сине, сък, може да си вревимо. Основно млечни продукти, зеленолистни и други зеленчуци, картофи, чушки и дъхави подправки. Това е имало на турлашката трапеза. Ами, турлашката кухня е проста кухня. Както виждате, тук сме в планините, хората са бедни овчари и са яли ястия според сезона. Сухите чушки е другото нещо в турлашката кухня. Гнятени чушки, както ние казваме, е лютиката от зелен домат. Ястията с коприва, пролетно време, гмечена коприва, тръкан компир. Месото е било рядкост, като е присъствало на трапезата най-вече за празници и по Коледа. Зеленце, стривина месце, ушенца, свисти бусти, пушено и станаха 4 и врат на пържол. И няма турлашка трапеза без блага ракия и вино. У нашия район, неки села имаме голема традиция с билкови ракии. Тук има 7-8 билки ова година, ама може се сложи и 15 и 20, кой како стигне. Ракията, която консумираме, е направена с един от 4 казана, льороа се нарича, което в превод от френски на български значи за крале. Усвако Ижу.
Те той време през септември, октомври се бере грозие и се тура у бурета. У бурето се, най-напред се смачка с кросно, мачка па може и с ноги. И се изтресе у бурето и така като мине неке време, оно се отакал само ток. Ама той дето остане у бурето с гроздовињето, се дума комаво вино, оно си приматер се едно, седи оно најубаво. Моя баща е работил 30 години в Париж, в Сорбоната и е имала възможност всички ние, цялото семейство, да живеем там и въобще да забравим не само за Чупрене, за България тотално. Винаги обаче се връщахме, не отидахме там и както сега в момента все още присъстваме. Мнозина обаче са заминали завинаги от робните кътчета, а районът е опустял. Ние влязохме в няколко къщи, в които хората бяха оставили всичко в тях. Дрехи, снимки, стари снимки. Беше като че ли влизаш в един свят на някой друг. И не можех да си обясня защо зарязваш абсолютно всичко. Това е нещо, което не съм виждала на друго място по света. За да върнат младите в региона и да се съхрани богатата култура на турлаците. Кметове, културни дейци, читалища и будни местни люде от двете страни на границата непрестанно организират интересни събития, посветени на турлашкия бит, фолклор и история. Идеята ми е за фестивала също така да мога да възродя селото доколкото е възможно. Виждам, харесва им, младите обичат да се връщат, но все по-трудно се задържат тук. И май наистина Турлакия оживява, щом децата пеят турлашки песни и разбират турлашкия говор.